Честита победа срещу Коста Рика. Оценката ви за мачовете? Благодаря ви. Успяхме да победим, въпреки тежките условия. Всички бяха много мотивирани, за да можем да вземем тази важна победа. И се радваме всички. Видяхте, че бяха тежки мачовете, независимо, че те бяха много по-назад от нас в ранглистата, но успяхме да вземем от пет мача 4. Какво оценка пишете на момчетата? 6+. Беше много трудно заради надморската височина. Много трудно успяхме да се подготвим. Видяхте, че изгубихме двойката. Имаше и в сингърите тежки мачове много и беше много трудно. Публиката беше фанатична, но те дадоха всичко от себе си, показаха характер и аз съм горд с тях. Какво си пожелавате за септември, жребия? Пожелаваме се да играем по-близо и да е в България матч. Виждате, че съперниците ще бъдат много, много, много тежки. Надяваме се да направим хубава подготовка и те да имат успех в личните си състезания и да мине по-бързо вируса, за да могат да участват по турнири. Защото гледам, че много състезания се отлагат. Публикувахте едно видео в съблекалнията минути преди двубоя. Накъсваха се момчетата с патриотични песни. Така ли е винаги, когато им предстои матч да представят България? Ими да, опитваме се да пускаме подобни песни, да се надъхваме. Момчетата обича да играят за България и тази музика ги надъхва още повече. С повече самочувствие ли играят момчетата? Каква промяна виждате в тях след тези пика? Еми да, разбира се, за тях беше много позитивно това участие в Сидни и надявам се те да играят още по-силно през техните лични състезания и дай Боже, септември месец да можем да победим и другия матч.